Десетки русенци излязоха на протест след смъртта на 18-годишната Стефани в русенската болница. Още по темата след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Николай Ангелов. Ето част от акцентите. Булевард България без ремонти тази година. Студенти с подписка заради забавени стипендии. Българи гласуват в над 70 държави на изборите в края на март. Протест подкрепа на родителите на Стефани. Десетки се събраха на площада в центъра на Русе, за да искат оставката на ръководството на болницата в града. Искаме ефективен контрол, подчертавам, ефективен контрол и ефективни наказания на лекари, допуснали лекарски грешки, завършили със смърт. Искаме ефективна намеса на държавата в лицето на прокуратурата, омбудсмана, Министерство на здравеопазването, законодатели. Според родителите на Стефани, тя е починала заради неадекватно лечение. Моя призив е оставката на директора на МБАО Русе Иван Стоянов и целия му лекарски екип. Нека сложат на тяхно място хора по-човечни, всеотдайни на своята работа. В памет на Стефани протестиращите запалиха свещи. Не обвързани по никакъв начин. Хората искат гласно да изразят недоволството си, тъй като според тях има много лекарски грешки, които са довели до смъртни случаи. От съпричастност към почернената майка и защото като гледам колко хора има тук, поне едно 10% имат пострадали хора в болница. Първо дойдох, защото баща ми преди 4 месеца почина в русенската болница от неадекватно лечение. Камък в жлъчката не видяха от 1 сантиметр. От русенската университетска болница са категорични, че няма лекарска грешка. В момента в болницата текат проверки по случая. Екипът на ТВН ще ви информира за развитието. А сега с информация за трафика в града. Вчера преминаването на тежкотоварни автомобили през Дунав мост в посока Румъния беше спряно. Заради струпването на почивни дни и засиления трафик, движението на тирове от България към Румъния беше ограничено от 14 до 20 часа. От румънска страна тежкотоварните автомобили също бяха спирани, но това не предизвика особени проблеми. Днес отново има опашки на граничен пункт Дунав мост. Това обаче не е заради вчерашното временно спиране на движението на тежкотоварните автомобили, а отново заради това, че трябва да си купят винетки. Отново имаше недоволство заради нововъведенията с задължителното закупуване на винетки от всички, които влизат в страната. Това го правят по-лесно, те го правят по-трудно. Всичко на кантара е. Сега чакат там да си купят винетка, че да минат. Преди беше навънка, докато това си купуват бензиностанциите от там, от КПП-та от там. Половин час вече стоя тук. Само два кантара работят. Оттатък през линията има нов терминал. Народни пари, които стоят в бездействие, където да се използва. И ние тук си чакаме. Просто много загубена система сме. Все още тираджиите не могат да плащат за винетка в брой, а само с карта. Това според Христо е и най-големия проблем. Булевард България в Русе няма да бъде ремонтиран и през тази година. Това отговориха на запитване на ТВН от Агенция Пътна инфраструктура. Вече години булевардът, който е връзката между границата и съседните на Русе области, стои незавършен. Още за проблема вижте следващия репортаж. А вече 10 години община и държава се въртят в омагьосан кръг. Кой трябва да поддържа булевард България и кога ремонтът му ще бъде завършен до край? До абсурдната ситуация се стигна, след като фирмата, която прави ремонта с европейски средства, фалира. Така на практика няма от кого да се търси отговорност, а пътя вече се руши. Въпрос на време е да се наложи нов основен ремонт. В момента поддръжката на пътния участък се поделя между държавата и общината. Няма да оставим булеварда с дупки, които да бъдат опасни за движението. Ще ги направим дори и да не ни стигат средствата. Но проблема с този булевард, решението на този проблем е от съвсем друго ниво. Той трябва да се реши на много високо държавно ниво. От държавата заделят около 20 000 лева годишно, които са крайно недостатъчни за поддръжката на отсечката. Намачкани от различни инциденти мантинели стоят така с години. Не само защото няма кой да ги оправи, но и защото са изключително скъпи и няма кой да ги достави. Според експерти, решението на проблема трябва да се вземе на ниво Министерски съвет.
а докато това се случи, ще се надяваме да не се стига до тежки инциденти на булевард България. Миналата година започна ремонтът на улица Потсдам. Тя беше разширена, за да се облегчи трафикът. Заради това беше премахнат и традиционният базар. Сега обаче се открояват някои други проблеми, вижте. Улицата вече е разширена и е с нови указателни табели. Светофарната уредба беше премахната още в началото на ремонта. Собственици на магазини в района разказват, че тротуарите са прекалено високи и не могат да достигнат до паркоместата си, за да разтоварват стоки за магазините. В момента тук е много натоварено и много трудно преминаването през кръстовището. Постоянно стават задръствания, постоянно има така пререкания между шофьорите. Преди като имаше светофар, всеки ден имаше по една катастрофа, а тук откъде са ги махнат светофарите, катастрофи не има. И ако не сложиш светофари, много катастрофи може да стане, защото има много деца, които пресичат. От училище отиват да закусват тук. И ако няма светофар, няма как да се станат нещата. Виж, че има спряли автомобили на пътното платно и пак няма място за завиване на тировете, защото има принцип, тук идват тирове от борста, които трябва да завиват и пак няма място. Поставянето на светофарната уредба на улица Потсдам е започнало миналата седмица. Очаква се до края на тази седмица да бъде поставен и да работи. Хората коментират, че откакто няма светофари, са спрели и задръстванията по улицата. За пешеходците обаче пресичането е истинско предизвикателство. Темата за медицинските сестри и фелчерите в училище стана актуална след поредния случай на агресия. В Русенска област има назначени на щат 85 медицински лица. След поредният случай на агресия в учебно заведение, екипът ни провери как стоят нещата в Русенска област. 85 по щат медицински лица имаме, които обезпечават 73 здравни кабинета. Реално образователните институции, които ние трябва да подсигурим ние общината, са 47. Нямаме на територията на общината училище или детска градина, където да няма медицинска сестра. Какви са задълженията на медицинските лица и как трябва да реагират при спешен случай? И когато се налага и има инцидент с дете, медицинските специалисти оказват такава, като задължително се обаждат на бърза помощ и на родителя. Но те са длъжни и го правят, идване на бърза помощ, да реагират. Владимир Стоянов е с повече от 20 години стаж като медицинско лице в учебни заведения. За този период той е виждал доста случаи на агресия между учениците. Мога да кажа със задоволство за себе си, че съм се справил с ситуациите и че съм помагал и съм допринасял учениците да споделят с мене, ако имат някакви проблеми, да търсят моята помощ и така съм ги насочвал, мисля, че в правилната посока като медицинско лице. Той допълни, че освен като медицинско лице, на тях им се налага да оказват и психологическа помощ. От семейството, което израства децата, родителския контрол, възпитанието, това е една от причините. Другата е, сигурно е клише, но тия интернет пространства, мрежи създават едни такива илюзии в децата, едни погрешни представи за игра. Решението как да се действа при всеки конкретен случай, дали детето да отиде в болница или да се вика спешна помощ, ще се взема от лекар, а не от учителите. 371 секции ще бъдат открити в чужбина, това реши Централната избирателна комисия. Най-много ще бъдат секциите в Великобритания, 58 на брой. Според решението на ЦИК, в Турция и САЩ ще бъдат разкрити по 35 секции. Общо в 70 държави ще бъдат разкрити секции. Приетите от ЦИК заявления за гласуване в чужбина са близо 45 000. Справките показали, че те са повече в сравнение с изборите за президент и вице-президент през миналата есен. От комисията допълниха, че тенденцията е все повече българи да се възползват от възможността да подадат заявления през сайта им. Най-голям брой заявления са получени от Турция – над 19 000, което е около 42% от хората, които ще гласуват извън България. От Великобритания заявленията са над 5 000, а в Испания – над 3 000. 9 държави са с висока степен на риск и в тях българите няма да могат да гласуват. В списъка попарат Сирия, Ирак, Афганистан и Етиопия.
Бисер Миланов Петното се здоби с ново обвинение. Срещу 48-годишният мъж е повдигнато обвинение за побой над приятелката му, съобщиха от прокуратурата. Инцидентът е станал през лятото на миналата година. Младата жена е била с чупена челюст, сочат заключенията. До побоя се е стигнало след финансови спорове и конфликти между двамата. Предстои насрочване на делото за разглеждане от съда. Хиляди румънци излязоха отново на протест срещу корупцията. Техните искания са да няма политическа намеса в работата на държавните институции. Масовите антиправителствени протести продължават. Румънците изразиха подкрепата си към антикорупционната агенция на страната, която се занимава основно с случаи на подкупи и търговия с влияние в политическите среди и държавната администрация. Демонстрантите развяваха румънски и американски знамена, скандирайки «Румъния, събуди се и искаме съд». Протестите в северната ни съседка продължават вече втори месец. Много от протестиращите настояват за оставката на премиера Сорин Гриндяно. Париж се проведе масов митинг заради скандален кандидат-президент. Франсуа Фион събра многохиляден митинг в своя подкрепа, но не каза дали ще се оттегли от изборите във Франция. Plus grande même que cette élection, oui. Хиляди привърженици на Франсуа Фион се събраха в центъра на френската столица, за да покажат, че са на негова страна. Той е разследван за даването на 800 000 евро публични средства на съпругата си, която работила за него само на хартия. Фион твърди, че е обект на медийни и политически атаки и не е извършил нищо незаконно. Направени проучвания от преди месец го лансираха като основен претендент за поста, но сега показва, че няма да се класира на втори тур. Връща си Фион потвърди, че въпреки нападките няма намерение да се отказват над преварата и разчита на подкрепата на избирателите. Те си мислят, че съм сам, те искат да остана сам, но нима ние с вас сме сами. Така той се обърна към своите привърженици, получавайки одобрителни възгласи в отговор от тяхна страна. Връщаме се отново у нас. Студенти от Шуменския университет епископ Константин Преславски започнаха подписка заради забавяне изплащането на средства за платени практики. Документът ще бъде приложен към писмо до министъра на образованието и до националния омбудсман Майя Манолова. За проблем с изплащането на възнаграждение по европейски проект студентски практики фаза 1 сигнализираха студенти от Шуменския университет епископ Константин Преславски. Парите се не са получили 240 студенти. Министърът на образованието и науката замрази проекта, но според мен това е абсолютно неправомерно, тъй като първото, което е, това не е на баща му, за да го забранява. И така и останаха доста хора, които са изкарали практиката и ние не можахме да се получим стипендиите от това, което сме изработили всъщност по институциите, които сме си избрали да изкараме практиките си. Тъй като липсвала яснота относно сроковете на верификационния процес по проекта, екипът от университета временно преустановил приемане на нови договори. Настъпилото забавяне на финансирането от страна на Министерството на образованието и науката към висшите училища пък довело до забавяне в изплащането на дължимите стипендии и възнаграждения на ментори и академични наставници за неопределено време. Ами 480 на човек. Студентите се срещнаха с ръководството на университета. На срещата присъстваха ректорът професор Георги Колев, зам-ректор и ръководител на проекта доцент Константин Константинов, както и обществения посредник на Шумен Иван Капралов. Но искам да знаете едно, че тук не Шуменския университет носи вина. Просто средствата не са изплатени от Министерство на образованието. И живот и здраве, това, което вие ще получите, имам предвид студенти, ментори и академични наставници, ще бъдат от бюджета на Шуменския университет. А кога ще дойдат от средствата на Министерство на образованието, никой не може да ви каже. Подписи в подписката с искане за изплащане на средствата от Министерството на образованието и науката ще се събират до сряда включително. Училището по изкуствата в Добрич започва борба за танцовата си паралелка. В подкрепа вече тече и подписка. Преди дни от регионално управление на образованието отказаха да се сформира професионална паралелка танцор, което предизвика обществен скандал. Припомняме, че новият образователен закон не предвижда специалност хореография, а професия танцор. Директорът на училище Охридски Маргарита Манева научава от медиите, че паралелка за танцори в училището няма да има. Следва драматична среща в управлението по образование, която убеждава ръководството на училището, че законът се тълкува неправилно и субективно. Нишката се къса в интерпретирането тяхното на член 144 от закона, който гласи, че на територията на общината не бива да има друго училище такова, което
което да осъществява същото обучение. Е, питам аз, къде на територията на общината има друго училище, което, в което се преподава хореография? Тия хора, те един път не споменаха, бе, децата. А парите, интересите... Много родители звънят и питат, вярно ли, какво ще стане с нашите деца сега, защото хората няма как да знаят, че това касае де-факто само 8-ми клас. Обезпокоени са не само родителите, но и учениците, които питат. Госпожо, по новия закон навсякъде се гласи, че в училищата, в часовете по физкултура ще се въвежда изучаването на български народни хора. Каква е причината да махнат паралелка по хореография или новата професионална паралелка, която бихме искали да съществува в нашето училище? При тази бездуховност в България, при изкуството е алтернатива на уличното възпитание, ние се стремим да го правим и да по този начин да се отрязва, според мен не е честно, защото за всичките тия над 26 години работещо изкуство в този град и доказало не само на сцените на Добрич, на сцените на България, на сцените на Европа, ние с лека ръка да кажем, добре, няма да го има. Ние ще се борим с всички сили такава паралелка да направим в 8-ми клас. Защото за нас не е рязане на една паралелка някаква. Ние имаме три основни изкуства, знаете ви кои са, музика, хореография и изобразително. Махайки едната, все едно на нас да ни отрежат единия пръст от ръцете. От училището ще сезират министъра на образованието, омбудсмана на републиката и премиера. Футболен клуб Дунав постигна важна победа и затвърди шестото си място в класирането на футболната първа лига. Драконите спечелиха с 2-1 гостуването си на Монтана в матч от 23-я кръг на първенството. Домакините поведоха с попадение на Стиван Петков в 58-та минута, но Мирослав Буринов от Дуспа и Муеци в 73-та минута донесаха успеха на русенския тим. Ето какво споделиха треньорът на Дунав Веселин Великов и избраният за играч на матча Буринов след завръщането си от Ловеч. Момчета показаха мъжество и характер и този матч го обърна и от 1-0 за противника и го обърна 2-1, напълно заслужен обаче. Ние сме си говорили с момчета и те напълно знаеха, че това ще не бъде много труден матч. Може би за нас беше хубавото, че предния кръг отбор на Монтана победи и така ние свършим поне на 95% работа и вече имаме 7 точки пред Пирин, което е много добре. Мисля, че през цялото време превъзхождахме отбора на Монтана и може би пропуските, които направихме през първото по време, ни лишиха от по-категорична и заслужена победа още през първото по време, тъй като те нямаха почти никакви ситуации. От една ситуация ни отбелязаха гол, но най-важното, че успяхме да се дигнем и да обърнем матча. Мисля, че сега се намираме в една добра форма, абсолютно всички в отбора. Малко сме така нагребена на вълната все пак. Три мача, взехме две победи навънка, хик с Левски, даже мога да кажа, че ги изпуснахме. Ще се борим да си решиме колкото се може по-рано останането в шестицата. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.